Сега, вчера ви обещах, че ще поискам разговори с представители на другите парламентарни партии, с лидерите по темата свободна продажба на българска земеделска земя и готвените промени в законопроекта от правителството. Направих го. Поставих въпроса да надмогнем така партийните си различия и да потърсим обединение по тема, която смятам, че е от национален интерес. Резултат. С изключение на ДПС, другите се обединихме около следните решения. Тази поправка в законопроекта да не се внася сега и да се приема веднага до края на тази сесия. В рамките на 2 месеца да ангажираме и евродепутатите българи от всички политически партии и да поискаме в Европейската комисия и в Брюксел разговори, да представим аргументите си и да поискаме възможните законови ограничения на свободната продажба на българска земеделска земя. Това първо. Второ, обединихме се около това да направим в българския парламент извънредно заседание на земеделската комисия с участие на министъра на земеделието, с експерти, като темата също е възможните законови ограничения върху свободната продажба на земеделска земя. И трето, на срещата с президента, която поисках и ще имаме, ще поставя въпроса за институционално обединение около този въпрос. Парламента, президентската институция и Министерски съвет да имаме единна позиция в защита на българския национален интерес. Това е. А само за обработваемите земи ли става дума или въобще за земята? Защото си спомням, че имаш такава поправка в Конституцията. Става въпрос за земеделска земя. Да. Защо ДПС са против? Казаха, че са имали принципна позиция по този въпрос от много време и че смятат, че трябва да изпълним това изискване на Европейската комисия. Освен обработването, някакви други притеснения имате ли при закупуването на тази земя? Например, за обособяване на територии и такива някакви. О, не, не, чак толкова не. Но за спекулативни сделки с продажба, без да бъде обработвана тя, без контрол какво се прави с тази земя, без достатъчно контрол кой я купува и така нататък. И все пак наистина, земеделската земя е национално богатство и е предназначена за производство. А тези поправки не дават гаранции, че тя ще бъде използвана за това. Колко държава от Европейския съюз има такива ограничения? Унгария, Полша, Словакия, Словения. Да, може би и още някоя. Литва. Литва или Латвия, да. Това са. Да. Точно за кадрите. Да. Извинявайте, че сгръб. Вчера главният прокурор Сатир Сакъв коментира Сън Гейтс, като каза, че това е един огромен сценарий, а сценаристите са не само, но и хора свързани с тестата и енергетика. Очевидно нямаше да гърба, който е въпросът най-вероятно е, знаете ли, че това е сценарий и защо Георги Кирков го отнесе единствено от цялата тази група? Не, не знам, че е сценарий, не участвам в такова нещо. Не, че вие сте замесени. Да, нито знам БСП да е замесено. Може би трябва да го питате какво има предвид като сценарий. Не, не знам за такова нещо. А освобождаването от изпълнителното бюро на господин Гергов стана по мое предложение. Той си подаде оставката и то е политическо решение. Никога не сме твърдяли, че той е извършил престъпление дори и тогава. Или някакво нарушение. Но е политическо решение, защото политическата ни партия, без да имаме никаква представа от това, беше въвлечена в този тогава скандал. Ами ако е сценарий, това е несправедливо. Това добре, беше... ама хората, които има трябва да разсъдят такива има неща, път да назад? По кой въпрос? А по въпроса за Гергов? Не, няма път назад. Това решение е взето от Националния съвет и то чрез неговата подавана оставка.